Ето, че дойде ред и за първата геометрична задача от НВО 2024 година, а именно задача номер 10. Условието й гласи следното. При пресичането на две прави, мярката на един от получените ъгли е равна на сбора от мерките на двата му съседни ъгъла. Мярката на по-големият от ъглите е равна на... Нека сега прочетем отново задачата, като този път вече ще си водим записки и ще мислим логично, за да може по-бързо и лесно да решим примерчето. Така, при пресичането на две прави, ето я правата А и правата Б, които се пресичат в точка О, ето тук, се образуват съответно 4 ъгъла. Един остър ъгъл, който е Хикс, един остър ъгъл Y и съответно техните връхни ъгли. Съответно тук имаме Хикс и тук имаме отново ъгъл Y. Така, нека сега да прочетем тази част от задачата. Мярката на един от получените ъгли е равна на сборът от мерките на двата му съседни ъгъла. Това, което трябва да направим сега, е да помислим логично. Ако вземем ъгълът Хикс, двата му съседни ъгъла са Y и Y, но ъгъл Y е тъп. Плюс още един тъп ъгъл, може ли да получим остър ъгъл Хикс? Просто това не е физически възможно. Поради тази причина няма как да бъде това нещо. Нека сега обаче да погледнем кои са съседните ъгли на ъгъл Y. Ако вземем ъгъл Y, неговият съседен ъгъл е този и този. Или с други думи, може ли да съберем два остри ъгъла и да получим един тъп? Да, възможно е, ако мярката на ъгъл Хикс е по-голяма от 45 градуса. Следователно, изводът, който вече можем да направим от това нещо е, че така си го отбелязвам, е, че Y е равно на 2 пъти Хикс. С други думи, нека сега да го изчистим малко тук примерчето. С други думи, това е Хикс, а това е 2 пъти Хикс. Или, прилагайки правилото за съседни ъгли, а именно, че сборът им дава 180 градуса, ние получаваме ъгъл Хикс плюс ъгъл Y е равно на 180 градуса. Ъгъл Хикс плюс 2 пъти Хикс е равно на 180 градуса. 3 пъти Хикс е равно на 180 градуса. Хикс е равно на 180 делено на 3. Хикс е равно на 60 градуса. Питат ни мярката на по-големият от ъглите, следователно 2 по 60 излиза 120 градуса или с други думи, верният отговор е отговор Б. С това задачата приключва. Ще се видим отново в следващото видео.